И здравейте, хора! Днеска ще опитвам този новия. Чакай да си свием ръцете, да видите как. И също правя го то клип. Защото така съм решил. И съм решил плана. Буквално, но вие не знам дали ще можете и да го направите. Аз иначе ще го оценявам този новия вкус и ще го пием на екс. Сега го отварям. Ето гледайте. Хора, това му дам на 1000. Не! Дам му 1,000,000. И сега гледайте как ще го изпием на екс. Не ми са нищо. Гарантирам го. Сега гледайте. Казах, на мен ми харесва този вкус. Иначе, аз иначе съм го направил, но ако видите този клип, ако искате, го направете. Не ви кам на сърце, че може би да ви стане нещо с вас. Да го изпиете наведнъж. Ама аз просто искам да го направя за това. И това И чао хора, и това беше от мен. Абонирайте се с камбанка. Казвам се Conquest ID 2010 майче 3 или 6 завършваш. Ама иначе изгражда на една кула. Профилната снимка. И моля ви, харесайте ми клипа и се абонирайте, че са боле за 50 абоната. Чао от мене. Ако искате, го направете да го изпиете на екс. Чао.